Нужна ли ни е образната диагностика? Да, образната диагностика ни е полезна. Тя показва състоянието на структурите в дадената зона. Но, когато имаме няколко проблема, не ни казва кой точно от тях причинява болката и симптомите. Използвайки нещата, които вие пациентите ни казвате. Кога е започнала болката? Имало ли е травматичен момент преди това? Паднах и от тогава ме боли. Използвайки клинични тестове, чрез които тестваме дали ще е рамо, врат или кръст, в кои посоки боли, под натоварване, без натоварване, статично положение. Всички тези неща се събират като един пъзел и ни казват кой е най-вероятният причинител и как да го терапевтираме. При всеки е индивидуално. Някои имат нужда от много упражнения и натоварване, докато други имат нуждата от само едно упражнение, но правилното и тяхното, за да почувстват разликата и да станат по-добре.